чиче. Забрали са да изкарат това за... за полувремената на съдиите. Кажи на четвъртия на кой да се вземе. Че си потика? Не дава човек, не може това. Сега се тиха. Айде, яши кире! Идете! И после. Yeah.
Ето! Bravo! Bravo! Bravo!
топката! Иди линията на топката! Спиваш на момент! Иди на топката! Смените е вашата стая. Пристой! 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 Пристой!
Let's go.
Ай, сега там!
близо. Thank you.
Костинова! Костинова! Яши, вед!
0-0 е, Мура, не ми звъни, защото всичко са такова на камерата, брат. Дигнах ти от уважение, брат. Добре, става. Не се притесняй, ай. Само като бе!
Стави, обръща възгъл, пани Игран! Обръщи леко! Айде, дигайте се, айде! Come on! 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 Come
Inside, inside, inside,
Thank you.
Чиче, сега те разсожда да бе. Еми, той стана да ни видя. Иди другия път го удари с това в главата. Thank you.
Ставахме! Продължи! Стомни сега! Стомни! Ей, си с него!
Мари, метко му ту, метко му ту! Пас, пас! Вече! Я ще гледайте на мужа ми. Не бързе, бе! Айде сега, сега! Тръгвай, Петца, тръгвай! Браво, Кари! Vai, vai, vai.
Thank you.
Колев, бе, Колев! Ачев!
Thank you.
Pa nečisto, ej!